Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Билан Би Екшън. Аз съм Владимир Георгиев. С вас ще последим боксовия турнир Битки на духа, който се провежда в зала София. Очакваме 22 двубоя. Да видим. С първи двубой тук пред вас Николай Василев в синьо от боксов клуб Левски срещу Асен Асенов в червено. Ултрабин Репер с боксово. Заповядайте, момчета. Ето ги първите състезатели, които са вече на ринга. Началото е дадено за първи рунд. От първият двубой за вечерта. Тъва напред боксерът с сините ръкавици. Изчаква, тук не бързат. Почвата, така да се каже. Стои в ъгъла, боксува в червената гъл. Сега са предстанати двамата. А да се разделят тук. Опитва дясно кошет тук. Боксува в червено. Сега атака на Николай Асенов. Отново добре удари, виждаме от Николай. Не, виждаме, че усвоят от синята гъл. Взимам повече инициативата в своя ръце. Хвърля повече удари. По-добре се движи с краката. Докато неговият противник. Малко по-пасивен. Добър десен прав сега, Николай. Видете как, като би ляв прав, боксурът от червения гъл дърпа своята дясна ръка. И край на този първи рунд. Начало за втори рунд, уважаеми зрители. Отново Николай търси боя и тръгва напред с удари. Ето виждате сега добър ляв прав. Е засрещнат тук с един десен от неговия противник. Не знаем какво. Прави забележка репера за главата. Буксурът от червената гъл. Останал е във ъгъла сега тук.
Бързо излезе оттам. Ну, два леви прави десен от Николай. Размяна много да е сега тук между двамата буксори. Опитва се да го загражда. Буксорът от синята гол. Сега притиснат лъжет противника му. Да, леви десен подсказват от ъгълът на Николай. Лъви напред. В битките ще вземат и фенове на Лацио. Като в София е пристигнала група от Ултраси от Рим. Официални гости на турнира са Светослав Сапунджев, генерален секретар на Българска федерация по бокс, Венцислав Николов, председател на управителния съвет на Българска федерация професионален боксов съюз, Александър Томов, председател на клуб Борба към спортен клуб Левски, петкратен световен шампион, петкратен европейски шампион, медалист от три олимпиади, Жушко Вангело, двукратен световен и двукратен европейски шампион, медалист от олимпийските игри в Сеул, Даниел Илиев, звезда в кикбокса и ММА и шампион на СФЦ от последната гала веджа по бойни изкуства, провела се в София, Евгений Русев, член на управителния съвет на Левски, Красимир Иванов, изпълнителен директор на Левски, Даниел Боримиров, легендарен футболист на Левски, София, герой от световното първенство по футбол в САЩ 94-та, директор на държава юношка срещу Левски. Както и Константин Папазов, Тити, треньор на баскетболен клуб Левски. И Тодор Стойков, президент на баскетболен клуб Левски. Обърнем внимание сега и тук на играта между двамата състезатели. Отново тук Николай вкарва по-точните удари. По-добре държи ръцете. Добър десен прав тук. Отново няколко удари вкарали от буксора в синята гъл. И това е край. Ще бъде, ще има отбравяне на нокдаун. И това вече е края на нокдаун. Да видим и кой ще бъде вдигната ръката. Николай Василев е победител в този добой. Георги Стоянов ще връчи наградата на победителят от този добой. Среща номер 2. Сега ще зададим специални музиките, за която официалният директор ще бъде... Чакваме и втория двубой. Да видим кои ще бъдат създателите. Валентин Дончев от Русида Кюстендил в синята гол.
него Велислав Василев от боксов клуб Левски. Виждате състезателите на ринга, готови за двубоя. Излиза под музиката на Рокки, Велислав Василев. Така поздравяват се двамата създателя. Чакаме да бие гонга за първи рунд. И така. Тръгва напред с два леви прави Велислав Василев. Боксов клуб Левски. Добър десен напред като тук, да, Велислав. Дясно ще сега тук на Велислав. Добър десен прав отново на Велислав тук. Свалил е ръцете долу. Един Дончев. Ляв прав отново тук на Василев. Пита сега тук и ляв прав. Дончев. Размяна на удари тук. Когато по-точно чу да я вкара Велислав Василев. Добра два ли прави и десен сега на Велислав Василев. Избяга добре от въжетата неговия противник. Опита ляв десен прав сега тук буксорът в синьо. Добра два удара тук на Велислав Василев. Добър ляв апрекът в главата и десен прав на Валентин Дончев, но веднага бе отговорено от неговия противник с няколко удара, които попаднаха право в целта. Определено буксорът от червения ъгъл търси повече боя и по-добре се движи с краката. Добър десен прав сега тук. Отново попадна в главата на буксорът в синьо и това ще бъде край на този първи рунд. Начало на втори рунд между Велислав Василев от бокс клуб Левски и Мартин Дончев от Тодор Сидър Кюстендил. Добре удар отново тук на Велислав Василев. Опитва тук Дончев десен прав. Ляв десен сега отново тук на буксора в червения тъгъл. Тръгва напред сега неговия противник тук, но бе засрещнат тук от няколко удара на Велислав Василев. Замахва тук с няколко кушета Велислав Василев. Виждате два апреката, които вкара в трупа на буксора от Кюстендил. Получи сега ляв прав тук Велислав Василев. Опит за ляв прав в трупа и десен в главата. Лизна само. Ляв апрекът сега тук на Мартин Дончев. Дясно куше. Вкара тези удари. Той още едно дяло куше. И отново. Добра игра сега тук на Дончев. Видяхме хубав ляв апрекът. Имаше тук добра атака от Дончев. Но
пак свалил ръцете долу. Поизмудил се, като го гледам. Отново опит за ляв прекът тук на Дончев. Получи тук десен прав от неговия противник. И край на този рунд. Чакаме да видим трети последен рунд. Създателите на боксов комплекси, той си да постиндил. Конга ударен за третия рунд. Тръгва напред отново тук Велислав Василев. Изчаква, изчаква Дончев, но трябва да почне да пуска повече удари, ако иска да спечели този добой. Виждаме добри кожета сега тук на Велислав Василев. Опитва и ляв прекът дясно куше, буксува до синята гъл. Отново ляв прекът десен прав. Много размяна на удари тук от баланса създателя. Добър ляфа прекът тук на Дончев. Опасът е за него и лева прекът и доста често попадат в трупа неговия противник. Сега тук връща атаката Слава Василев. И виждате тук тежка размяна на удари от двамата създателя, за да завършах на този двубой. Аплодисменти има и от публиката за тези създателя. И край на този рунд двубой. Между създателите на боксо Куплевски, той след като седи. Победител Велислав Василев от боксов клуб Левски, че е ятъгъл. Председателя на клуба Превържениците се връчи тази награда. За шеста поредна година партнира... Българската федерация по бокс за шеста поредна година партнира на събитието. Защо? Какво ви мотивира? Българската федерация бокс е пряко заангажирана с всички бойни спортове, които се развиват в България и в частност бокса. Бокса е един от най-старите спортове, които представляват тия бойни спортове. Ангажирани сме пряко по няколко причини. Всички сме левскари от Федерацията по бокс, обичаме бокси и искаме тези събития да станат не 6, а да станат 12 и 16 и 20 даже. Дано, пожелавам ви го с съвместна работа с клуб Левски. Събитието е под мото превенция срещу агресията по стадионите. Смятате ли, че подобни събития ще повлияят на това, да се намали агресията? Въпросът ви е много актуален. Наистина агресията вече не е такава, каквато беше преди няколко години. Смятам, че с темповете, които върви, тя няма да изчезне изцяло, но тя ще намалее изцяло. Българската федерация бокс съвместно с фен клуб на Левски сме се взели точно с тази програма. Да покажем агресията ето тук на ринга. Заповядайте, играйте с правила.
След това се прегърнете и бъдете приятели. Бъдете приятели в живота. Не на агресията, не на наркотиците, не на насилието. Даден въпрос. Очаквате ли другите клубове футболни да подемат подобна инициатива, да се обедините около тази идея всички? Предполагам, че ще припишат, ако мога така да кажа думата, припишат, но ще бъде много радостно, ако и другите клубове вземат пример от клуб, от фен клуб Левски и по нашия принцип продължат. Тук могат да се включат и други спортове, не само бокс и професионален бокс, както е тази вечер. Могат да се включат кикбокс, майтай и други спортове. Всички спортове, които са единоборства, които имат някаква псевдоагресия, така наречена, са добре дошли. Благодаря ви, приятна вечер. Ние се отправяме към следващата среща и вече с 4 кг по-нагоре категория 264 кг Евгений Бонев от боксов клуб Левски. Евгений Боев от боксов клуб Левски ще боксира в синята гъл. Кирил Бонев, Кико, неговият треньор. Двамата създатели са вече на ринга. Атанас Джуров, рефер на този двубой. Така началото на първи рунд. Трябва напред. Сега тук представителят от Враца. Получи десен прав тук Евгений Боев. Залита назад. Добре, че бяха въжета, да не падне. Това е забележка за глата на Атанас Джуров. Това е ляв прав тук на Евгения. Десен прав сега тук вкара в главата на неговия противник. Де се напрегат сега тук на Евгений Боев, попаднал право в трупа. Това леви десен опита тук Абрански. Много десен прав на Боев. И отново. Изтегли добре назад тук Лоев, за да контрира с този десен прав. Добър отклон видяхме тук на Боев. Дълъг ляв прав сега пак от него стана и десен. Опита тук атака Абрански, но залитна. Опит за десен прав тук на Евгений, но не се получи. И края на този първи рунд между състезателите на Раца и боксов клуб Левски. Виждаме и Кирил Бонев, треньор и президент на боксов клуб Кико. Добър десен ляв сега тук на Евгений Боев. Тръгна напред тук Абрански в атака, но се завъртя Боев до лъжетата. Се получи атаката.
сега предизвиква своя противник Боев. Умело избяга от тъгъла. Виждате, играе с краката. Свалил е газа долу. Опит за десен пас сега тук на Боев. Падна гумата създателя на боксов Куплевски. Сега играта е подновена. Дълъг десе е прав сега тук на Боев. Добро ляво куче с айстеп тук и Мелово избяга от атаката на Аврански. Виждате сега тук малната създателя. Хубав ляв прав сега видяхме и десе напрекът. Е върнато едно ляво куше тук от Абрански, но видяхме добре ударил от страна на Евгений Боев. Сега отново тръгва напред Боев. Ляво куше и десе прав сега тук отново на състезателя от боксов Куплевски. Десе прав сега вкара тук Боев. Края на този втори рунд. И трети последен рунд между Абрански и Боев. Ляв прав сега тук на Боев. Атака тук на Абрански. Имаше няколко удара. Добър ляв десет сега тук отново на Боев. Ляво куше отново тук на създателя в синята гъл. Опитва ляво куше и десен прав, но не успява. Виждате, избяга от тези удари Абрански. Свалил е гарда долу Абрански. Ударя тук с дясно куше. Не се напрекат сега тук на Боев. Виждате как сваля ръцете си с гърба. Малко шоу за публиката. Няма шоу да е тук. Държат се тук това на създателя. И това ще бъде край на този трети рунд и двубой. Да видим на кого ще бъде вдигната ръката. Победител е Евгений Боев от боксов Куплевски. Категорията е 64 кг.
Ангел Писков от Железен Пазарджик. Славен Стефанов ще бъде. Неговия противник. Полисмен за два насъзнателя. Начало на първи рунд между Писков и Стефанов. Напред тук Писков замахва с ляво куше. Атака сега тук на Стефанов. Ляв прав тук на Ангел Писков. Тръва напред с няколко удара. Фабен Стефанов. Атака сега отново тук на Стефанов. Няколко удара. Получил е удар в слабините. Но това ще бъде отбояване. Или може би не. Отново е подобена играта. Така, тук отново за Стефанов. Тясно ще отново вкара тук. Пита ляв прав тук Ангел Писков. Получи ляво куше тук Стефанов. Тъда напред отново тук Стефанов с няколко удара. Те се напрекат сега за края на този рунд, получил в главата Ангел Писков. Тръва напред тук с доста удари. Стефанов не чака. Решил е да вземе този двубой. Видите, доста удари. Не дава на неговия противник да пусне нито един удар. Прецеснат е сега до въжетата. Писков. Ляво куше вкара сега обаче тук. Писков. Натиска и казват от неговия ъгъл. Виждате каквото мога да правят двете момчета. Да, прав сега тук вкара Ангел Писков. Опитва ляво куше тук, но не оцеля. Десен прав сега отново за Писков. Чаква, не бърза. Аз скуша отново на Писков. Опитват да направят някоя атака.
тук двамата създателя. Десен прав отново сега тук на Ангел Писков, но връща атаката Стефанов. Виждате, няколко е преката и кушета. Края на този втори рунд. Трети е последен рунд, уважаеми зрители. Трябва напред тук сега създателят Васино. Но не оцели. Видяхме няколко откона от страна на Славен Стефанов. Ляво Кошев каза сега тук. Ангел Писков. Дяс Кошев. Пет сега тук Писков. Наведе голата тук за Ник Писков. Те се напрегат сега, опита тук Писков. Получило се. Дясно коше замахва и Стефанов. Тънаха напред тук и дваната боксори. Замахват и тук зоната създателя. И край на този рунд и двобой. Да видим решението на страничните съдии, ако още бъде вдигната ръката. Славен Стефанов, Боксо Куплевски е победителят в този двубой. Тодор Стойков, президент на баскетболен клуб Левски. Тодор Стойков ще връчи наградата, президент на баскетболен клуб Левски. Ето го и него. Може да прескочите, така няма никакъв проблем за тебе. Това е победителят.